Моите приказки. Втора част. Продължение. В следващата земя имало една огромна гора и там имало малки приказни феи. Те приличали на светулки. И когато ги погледнеш отблизо и който смеял да се приближи, феите го пръскали с звезден прашец и той ставал на малка светулка, като тях и жужжал и обикалял изгубен наоколо и не можел да излезе от гората. Това била земята на вярата и светлината. В другата земя имало много картини и в някои от тях можеш да влизаш и да разглеждаш какво има вътре. Щом влезеш в някоя картина, трябвало да намериш правилния изход и имало различни неща, изпитания, изходът бил в различно, изходът и ключа бил се намирал в различно нещо. Следващата земя имало много гърненца с жълтички. Това била земята на лепреконите, естествено. Те си пазят жълтичките. Те много обичали гърненцата си, пазили си жълтичките и всеки, който се опитал да се приближи и да ги вземе, ставали като чудовища с огромни зъби и се опитвали да го хапят. В другата земя имало много врати. И всяка врата била уникална с различни ключалки и за тях трябвало да бъдат открити различни ключове. Имало и поле, където били пръснати хиляди ключове и точно в това поле трябва да бъде открит правилния ключ за всяка ключалка. Очаквайте продължение!